Много ми харесва чувството да правя клипове, а е супер досадно, всъщност. Постоянно трябва да си нагласиш камерата. И тъна. Това ще бъде влог 102. Обаче по-хубав. Защото другия много ми хареса, обаче той беше просто с телефон, което не беше яко. И този няма да е як. Това е филм на Уес Андерсън. Гледахме го с Нели. Много ми хареса. Това е тя. Подготвя се за изпит. Нямам представа кой ден е това. Това е weekly vlog. Паста, която направих с любов. И Lidl, за да взема на цвета. Това съм аз. Как се забавлявам с цветите от Lidl в асансьора. И ми имаме с пипа. Но пък после ме прави за този клип. Беше доста забавно. Това е Мира. Рада се да е навън, дори когато има сняг. Това съм аз. Мири, А това е тя. кажи бал. Вървя в снега. След това отивам на работа. Нямам представа кой ден е. Отивам да взема фон и се забавлявам. В асансьора, връщам се и започвам да снимам. Имам готини чорапи. Страхотна музика, без знам от кой ден е този кадър и не ми пука. Една невероятна жена си ние Мерцедеса на студа. Не знам кое би било по-яко от това. И слушам Dire Straits до припадък. Никой не може да ми каже нищо. Този човек е точно толкова объркан, колкото съм аз докато готвя. А тук разглеждам стари кадри от баба ми. Мира отново събудена за новата разходка. Тото. Не знам как го правя, но всеки ден имам коли от чаши. Само аз пия от тях. Това е Мира. Пикае. Някакъв клип, рандъм. Нова кула от нови чаши от нов ден. Това е хабит тракера ми, който реши да си направи, за когото всъщност съм много благодарна, че го направих. Нова кола, този път е двуетажна. Ще ходя на плуване и си оправям нещата. И косата. Нямам търпение да отида, така че се пазете. Много обичам Мира. Надявам се и тя мен. Пускам си Били Джо да пия на мен. За малко настроение. Събота сутрин. Много добре започва. Буквално за събота сутрин 9 часа. Тук вече съм на друга музика и настроението е дошло. Мисля, че в този момент няма какво да ме спре, колкото и да съм търсила. Явно да. Слизам надолу и вървя. Изключително благодарна съм, че имам възможност да живея толкова близо, толкова удобни неща. Няма и 4 минутки и съм там. Плувам много и се изморявам доста. Изключително си ми стават очи от почелата. И трябва да си ги отпусна. Едно щупено огледало. И любимия ми момент. Когато всички сме заедно. Отиваме в Перник на Сурва, но чакаме паралелно да приключи, за да пуснем сушилня. Пристигаме в Перник, явно с телепорт. Бащата на Габи е много забавен. Нас. Добре. Усмивка. Обичам Мира. И Габи. И Нели. И Мила. Явно и това цвете. Бяхме на Кукер и имам много хубави кадри в апарата, но много ме мързи да ги монтираме тук. Прибираме се
Купих си търлици. И нямах търпение цял ден да пробвам новите тонколони. Звучат невероятно. Цял ден чаках да ги пробвам. Въпреки, че не показвам никаква емоция, реално съм доста щастлива тук. И съм доста щастлива, че направих влог One Out Two. Въпреки, че си мислех, че никога няма да успея, защото имах твърде много идеи и не осъществих нито една от тях, защото бяха твърде много. Но пък ето го. И без това не успях да си отговоря защо го правя. Искам да съм себе си и да не се правя, както е казал Жлъч. Си това, на което се правиш. Чао, чао.